Лабаво! Лабаво! Лабаво, хора! Аз съм Манолов. От заглавието вече ви е ясно какво ще правим днес. Алекс 123, благодаря ти между другото, ми предложи да направя Chubby Bunny предизвикателство и аз реших да го направя. Но първо, нека да разберем какво точно представлява това предизвикателство. Нека прочетем в интернет. Chubby Bunny предизвикателство е неформално предизвикателство, в което трябва за една минута да си напъхаш колкото се може повече маршмелоус в устата. Световният рекорд е 44, аз мога да си напъхам 50, бе, човек. Така, тук пише правилата. Смъртни случаи. 1999 на 4 юни 12 годишната Катерина Кейси се задушила при опита да изпълни това предизвикателство, като напъхала 4 маршмелоус в устата си. Пах ти славата, само 4 ли успява да се напъха в устата, вече, моля те. Значи какво се оказва, ако сложа 50, ще бъда новия световен рекордьор, това ще бъде официално, вие ще го видите, ще го има заснето. Аз съм сериозно оплашен заради смъртния случай, дано не се случи също с мене, но дори да се случи, също и това ще го видите, всичко ще е записано на живо. Приготвил съм маршмелоуса, така че давай да почваме. И на вашите екрани вие виждате Димитър Манолов, 170 см и 185 кг. Само 150 кг съм, за нов световен рекорд по Chubby Bunny предизвикателство. Той е напълно уверен, вие го виждате на вашите екрани, че може да изпълни и подобри това предизвикателство. Неговото хоби е здравословно хранене, както виждате от неговата стройна фигура. Мрази дафинов лист. Неговото мото е лабаво. Момента на истината настъпи. Пожелайте му успех, уважаеми зрители, дано той да успее. 3, 2, 1, старт! 3 4 5 Кой се хвана? Кой се хвана? Ай там спря. 6 7 8 Десен. Брат, това е по-трудно колкото си мислех. Знаеш ко? Пробвам втори и последен път. Това е много по-трудно колкото си мислих. Май събрах около 17-18, обаче мисля, че мога да събера поне 25. Правя го за втори път. 3, 2, 1, старт! 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Пълната излагация. Човек, как са си напъхали 44? Аз това не мога да си обясня. Това изглежда невъзможно. И така, хора, това беше за днес. Надявам се клипа да ви е харесал. Пълна простотия. Само защото доста хора ми писаха да го направя. Аз го направих. Така че, това е.